Здравейте, колеги риболовци и най-вече фидеристи! Благодаря ви, че ме подкрепихте, че задавахте вашите въпроси към мен и заради това, че не забравихте да се абонирате за канала ми. Колеги риболовци и фидеристи, както ви обещах в предното видеоклипче, темата на днешното видеоклипче ще бъде полезни съвети и успешни стъпки в фидер риболова. Понеже информацията е доста всеобхватна, затова прецених, че в един видеоклип няма да може да споделя с вас всичко. Така че ще направя поредица от 3-4 видеоклипчета, в които интересуващата ви информация ще бъде споделена. Днес в това видеоклипче ще се постарая да ви запозная с най-често употребяваните фидер и пикер пръчки. Нека да започнем сега. Колеги, нека разгледаме този вид пръчка, наречена пикер. Пикера, както повечето опитни риболовци фидеристи знаят, това е по-малкият брат на фидера. Тоест, с пикера може да се лови на близки или на средни дистанции около 20-30 метра или в непосредствена близост до брега. Обикновено се състои от два върха, съхраняващи се в пластмасов тубус. Първият връх, оцветен в зелено, е с препоръчителна акция 40 грама, което означава, че хранилката плюс захранката не бива да надвишават посочените грамове на върха, с оглед на това да не се получи излишно счупване на същия. Вторият връх е обозначен с 60 грама акция и третият връх, който е и най-мощен, е с акция 80 грама. Когато ловим в непосредствена близост или във водоеми, при които липсва течение или има наличие на такова течение, но е слабо, съвсем спокойно можем да използваме първият връх, който, както казахме, е с акция 40 грама. Няма да е грешка, ако използваме и върхът, който е с 60 грамова акция, но първият в случая е много по-чувствителен и всяко едно кълбане на рибата ще бъде отчитано. Втората част от пикер пръчката, ето, това е втората част на пикер пръчката и ето и третата част на самата пръчка. Като цяло, общия брой на водачите в случая на този пикер е 12 броя водачи сикови, през които влакното преминава безпроблемно. Накрая на третата част, непосредствено пред самата дръжка, ето, има едно метално ушенце, което ушенце се вдига нагоре и се прибира. Това ушенце е предназначено, когато сме сгубили пръчката и не искаме да разваляме целият монтаж, просто повода с куката закачваме за това ушенце. Дръжката на този вид пикер е направена от корк и е много лека. Макародържача е направен от метални пластини с един пластмасов вин, който е на резба. Съответно при поставяне на макарата развиваме този винт, докато окото на макарата влезе тук в самия макародържач. По същия начин обратно затягаме, така че макарата да не може да изпадне в
от самата пръчка. Така, приключихме с пикера. Сега идва ред да разгледаме един медиум фидер на марката Diamant Alp с дължина 3 метра. Самият фидер се състои от 12 броя водачи, сикови водачи. Трите връхчета съответно са обозначени с 1, 1,5 и 1 и 1/2 ос, което означава 14, 28 и 42 грама. С този фидер вече може да се замята на дистанция около 50 метра. Така, това са три върха от фибростъкло. И ако съответно нямаме на тях някакво обозначение относно грамажите, тогава можем да проверим много лесно кой е най-чувствителният връх и кой е най-твърдия. За целта събираме трите върха плътно един до друг. Хващаме ги за връхната част и отпускаме. При което какво се получи? Върхът, който е цветен в оранжево, отива най-отдолу. Върхът, който е в жълто, отива по средата и върхът, който е цветен в зелено, отива най-отгоре. Което означава, че този връх е най-чувствителен, следва този връх, който е малко по-твърд. И вече най-твърдият е този, който е в зелено. Ето това, което искам да ви покажа, е един heavy фидер, направен от карбон. Марката му е Транзит. Фидер с дължина 3 метра и впечатляваща акция от 80 до 150 грама. Което означава, че това си е фидер за по-силов риболов. Тоест, с такъв фидер можем да търсим дистанция между 50 и 80-90 метра някъде. Изключително лек. Неговото тегло е под 200 грама. Много чувствителен. Върховете на този фидер съответно са обозначени с L, M и H, което по себе си означава върхът обозначен с L е light. Значи това е върхът, който е с най-малка акция. След това върхът M е medium връх и върхът обозначен с H съответно е heavy. Като грамажи, значи първият върх light е 80 грама, вторият е 120 и третият, най-мощният връх е 150 грама. Благодарение на колегата от Казанлък Георги Войводов притежавам този прекрасен фидер. И както той се изрази, той е изключително лек и чувствителен и е като зъболекарски инструмент в ръцете на опитен стоматолог. Макародържача, ето това е макародържача, е направен от метал. Зад него съответно има един пръстен, пластмасов пръстен, който е на резба и се навива и се развива. Когато фидерът е сглобен и не искаме да нарушаваме целостта на линията, просто куката с повода закачаме за това метално ухо. Не забравяйте да се абонирате за канала ми. Първо натиснете бутон абониране, след това върху камбанката, което означава, че ще получавате нотификации при всеки един нов качен видеоклип от мене. И ако самата информация ви е харесала, натиснете палец нагоре.
Колеги, апелирам към всички вас. Нека се обединиме и да кажем не на браконьерството, не на месарщината, нека спазваме законите на спортния риболов, да опазваме чисти водоемите, в които ловим, и когато си тръгваме от водоема, това, което остава след нас, да са стъпките ни. Благодаря ви.